Добър ден! Вие сте шоуто. Нека да говорим с Просвет Петров. Днес ще чуете много интересни български песни, които преди нашите прадеди и деди са слушали на Мегдана. Хайде да помоля човека да пусне песента Лиляно моме. Не дай за тъпчи, бе. Пак са върни там. Аплодисменти! Мада се помисля на видео. Liljano, ostani rano prizori, ili beto si posrešni. Liljano mome, Liljano, ostani rano prizori, ili beto si predani. Да чуя аплодисменти за колегата. След малко ще чуем едно ситно валско хоро и ще обясним как се играе. Момент. И... Една, две, три. Не може да виждам. Ситното валско се играе като дунавското хоро. Пет напред, три назад, показвам. Това беше ситното валско хоро. А сега ще ви покажем право хоро. Право или дунавско? Айде право. Нека право. Песента Бяла роза на Славка Калчева или... Което там се падне. Независимо от кое. Надявам се, че знаете, но това няма да ви показвам. Само да си послушате малко. Правото хоро, да обясни за който не знае, се играе... 6 напред и 3 назад. Тази песен на оркестър Канарите, ако не усетите коя е, Ако сте я чули, сте виждали. право хоро е. Това е на оркестър Канарите. Сега ще чуем дунавското и ръченица. Както и македонски. Добре, сега ще ви покажем дунавското хоро. Дунавското хоро се играе 5 напред, 3 назад, както И ситновашко. ситновашко, да. Ако чуете, нали, Това се изпълнява от Дико Илиев, дунавското хоро. Нека да ви оставим да послушате. Вие сте от българско по-българско. С предаването от българско по-българско. А сега след това хоро ще ви покажем какво е македонско. Но това ние бяхме играли на един концерт наш. Ще много мислим от наши хора. Ние се намираме в град Тръстеник.
Македонското хоро. Български фолклор. Македонско хоро. Македонското хоро се игра 4 напред, 1 назад. 3 напред, 1 назад. Първо правилно. Да, правилно. 3 напред, 1 назад. Да, и малко привършваме с тези пара. И да ви покажа нещо по-интересно, което обичате. Някоя нова песенка. Гледате ли Disney Channel? Отговорът е те. Да. Сега ще ви покажа най-новото филмче, което скоро ще дават една песен от него. А то Ще е... изслушаме цялата. А то се нарича... Calling All the Monster. Here it is. It doesn't look like there's a Halloween party Тя е английска песен. in it though. С новото Calling All the Monster означава No. гласът ми Back in a minute. на Hard bumps and you jump, coming down with goosebumps. You dare to go there? I'ma get you so scared. You stayed Ако го знаете, в тази песен се разказва за едни чудовища, които танцуват. Тази песен е специално за Хелоуин. И ще има такова филмче. Както знаете, в Англия Хелоуин се празнуваше на 29-ти, който ние днес снимаме на 30-ти. Когато Хелоуин, той бърка, защото е много глупости на 31-ви. Значи утре ще стане това. Сега сме 30-ти, 10-ти, 2011 година. На 30-ти се празнува в Англия, или по-точно в Лондон, и не в Франция. Ако хората, които знаят какво е Хелоуин, излизат с най-различни костюми, Страшни и обикаляш около къщата и събираш бомбони. Сега ще ви превъртим малко по-интересната част. Just to wait, here we go. Tonight all the monsters gonna dance. Coming to get ya. Tonight all the monsters gonna dance. Coming to get ya. If you're only dreaming, why I hear you screaming. Tonight all the monsters gonna dance. Get ya. Coming to get ya. Добре, стига от това. както знаете, имаше и песен, защото всеки си има неговите претенции за песни. Чухме народните песни, чухме английски песни. Ще пуснем, например, една поп-фолк песен. По-фолк песен, аз не си падам по такива работи. Но коя ще изберете? Какво ще кажете за Кали като те почна? Или Да. не? Кали, спрях ли ти ток? Да. Какво ще кажете? Добре. Можете да пишете коментари. Под клипчето, но вие на тези, деца ни гледат, със сигурност ще бъдете повечето. Англичани няма да ни разбирате какво е клипчето, но както и да е. Както знаете, Не ти пада много по фолк. Казах тук не предполагам, че вие не знаете как се играе. Чуждички неща. Да. Джекси, малко ще ви покажем. Той много се пада. Да, малко и покажем и рок. Точките обрати и очите ти са братли, спрят ли ти ток? Знай, че още мога всичко след да мога и да се въртя. Имаме тази телефон. И харесва ми. Поне малко. Гледайте ни! Можете да ни пишете, винаги да ни давате своите коментари. Ако искате, може на коментарите вие да искате съвет от нас и вие да ни питате някакво въпрос.
който ние ще отговорим по време на предаване. Пускаш ли, изтърваш ли, не тъй, че друг ме иска. Не толкова. Много те падна, вие с тебе си го Нека не видим за толкова, сега да чуем повечето Плащаш ли, хора не си трябва ли, казват. слабо ли ме стискаш? Пускаш ли, изтърваш ли, не тъй, че друг ме иска. Слушали сте на Linkin Park Numb? Надявам се, че ще ви хареса. Ето я тя на Linkin Park Numb. Много известна песен, много стара, но много хубава. Тъй път на мен много не ми допада, но песента си е супер яка. Tired of being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is a Малко време и всички са много точни, някои и са много точни. become so numb, I can't feel you there. Become so numb. Някои бяха много по-ръка, някои бяха просто ми харесват. Тази песен има 50 милиона 776 гледа, 766 720 гледания. Надявам се, открито 180 харесвания и 2277 не харесвания. Не знам кой не го харесва. Надявам се ние да имаме толкова много харесвания. И гледаме най-скоро скоро. Не, това не ми се вярва, защото не съм българия. Никога не ми го харесва толкова. And every second I waste is more than I can take. Съжалявам. Вече не гледам. Добре, това беше за сега от нас. Очаквайте ни скоро на още клипчета. Можете да ни пишете по всяко време. Както казах, можете да ни задавате своите въпроси. Проси на коментар. Да. Може и да... Нали, сигурен съм, че ще има някои, които не ни харесват. Но Много поне- хора. Да, Мисля, какви сте идиоти. да. Но да знаете, надяваме се, защото това ни е за първи път, се надяваме Да ви имаме харесваме. много посещения и Това. да не си мислите, че сме куку. Добре. Ай, довиждане. Приятен Чао. ден!